Избяга. Няма да мога да избяга. Скри се как. Ето го. Пак го видим. Не, те захапе. Не, да те нападне. Да не скочи, да те хапне. Виж как диша, виж го как диша. Къде се отнема? Сто. Защото като змиите, не се пипат. Не се, не се пипа. Кава, не го пожи, ще мога да ти скоча да те охапа. Да не ги е страх. Сто така диша. Него не го е страх, защото диша. Как диша? Как така диша? Друго е нещо, не знам как диша точно, но друго е сигурно. Гази си оттам ръката на те такова, не те полази. То нещастник с тази таратайка, пак ни обгази. И пак ни обгази. Ще си ще дай да мисля. Не дай да искаш ли? Може да скочи. Виж какви кричета има. Тъпо, по-далеч от това. Няма да ти е приятно да ти скочи гущър върху тебе. Чу ли какво казах? Mm-hmm. Може ти да бягаш.